Хайде, приятели, днеска ни дойде Акъла да снимаме нещо. Да. Ще снимаме как играем волейбол с тази топка. Малко е цапана, но нищо. Хайде, първи стъпки. Стъпка по стъпка ще ви покажа. Първо правите така. И просто и просто така. Волейбол така не се играе. Здравейте хора, в момента ще играем с нашия оператор и Емил ще снима на дръж. Дръж, Емо. Тя операторката ни не иска да се... Емо, как снимаш? Така? Хайде, оператор. Ама, аз ще подам, аз ще подам. Приятели, аз ще ви снимам. Ела малко наблизо, не мога да го снимам. Емо, вид, рай. Хора, ние не можем да играем. Искам аз да я изям. Но нещо. Абонирайте за канала с камбанката и оставете по един мощен лайк. Давайте. Взимай. Къде е топката, хора, отиди, прелеляме изградата. Хора, вече и тя ще се снима. Да. В фото на пътекоте. Хора, след малко може да приключи. Честит Тодор рожден на всички именици, да сте живи и здрави. Много благословени. Елайте. После съм аз, хора. Малко задържа. Удръж. Аз поне мога да фащам топка. Знаеш как се фърля? Виж, така и так нагоре. Бро. Али, дигнах малко телефона нагоре. Папата на пътекоте. Сега съм аз. Айде, Ай. сега сте вие двамата. Аз с него не мога да играя. Давай, ти си.
Емо така снимаше буквално. Ама защо е нашата? Всички. Честит Тодоров ден! И бай! Абонирайте се за канала, цветите кампанката и чао! Телефон.